Скромен и отдаден творец, за който наградите не са само цел. Така описват писателя Георги Господинов родителите му. Не го плазни толкова славата. Той и сега, като беше номиниран, нали, за първи път от България има номинация, това го топлише, но каза, не съм максималист. Достатъчно е, че влязох в краткия списък, да се чуе името на България, а каквото стане. Но разбира се, радва се сега. Часове след като получава наградата Букър, рано тази сутрин Георги звъни на родителите си. Той не каза даже, че спечели. Той като се обади и аз казах, Гошко, много сме ти благодарни, голяма еуфория е тук, голямо признание, всички се обаждат, звънят ни. Но той, което стана пък за първи път и от България, да, обикновено от такава малка страна, нали, то няма и лоби, няма и езика, но все пак радост. Благодаря, че и на тебе честит празник, най-хубавия български празник с най-хубавата изненада за нас. Бъдещият писател чете от 6 годишен, разказват родителите му. Едва на 7 получава първия си хонорар. Тогава 4 лева за стихотворението «Слънцето и слънчогледа», а майка му още го помни. Написа първото стихотворение и там в Половградския вестник «Сакарско ехо» му го публикуваха и с един дядо до нас живееше, ходиха да вземат хонорара. Въпреки натоварения си график, писателят често пътува от София до Окоп. Прекарва свободното си време тук, в двора и градината на родителите си. Сега го очакват през юни. Като дойде, така древните неща, да отиде да си помириш цвечето, да отиде да се види. И като си тръгва, винаги скъсва един букет цветя, увиваме го в вода, памук, за да може да го съхранят до София. Днес родителите с усмивка разказват, че са благодарни за единствения път, в който синът им не ги е послушал. Настоявали да следва право, но той заявил категорично, че избира пътя на словото.